Държавна опера Варна гостува на сцената на Софийската опера и балет на 6, 7 и 8 ноември от 19 часа. Не пропускайте най-зрелищната опера на Верди Аида, комичната опера на Росини Граф Ури за първи път в България и един позабравен Вердиев шедьовър Ернани. Три вълнуващи вечери с солисти от световните сцени, оркестъра, хора и балета на Държавна опера Варна. 6, 7 и 8 ноември от 19 часа. Диригенти Борислав Иванов, Дидие Тълпен, Светослав Борисов. Билети на касата на Софийската опера и онлайн на opera-sofia.bg.